Добър ден! От един известен период от време искам да направя едно гадание на тема послания от Вселената или това, което ще излезе от картите на Прима Виста. И така, какво е посланието на Вселената към нас сега? Първата карта е десетка пентакли. И прекрасно послание, защото то дава благоденствие в семейството. Хора, обръщайте внимание на семейството си, за да получите съответното благоденствие. Когато човек е свързан с рода и роднините си, той винаги може да получи някаква помощ, включително и материална. За някои хора тази карта ще се проиграе като придобиване на нов дом. Дали ще бъде купен или ще бъде нает, няма значение. Значението е, че ще има вариант за разширяване по темата жилище. Другата информация, която ни дава Вселената, това е отшелникът. Отшелникът изисква да погледнем навътре в себе си, да видим какво ни липсва и да го развием в себе си. Отшелникът търси човека в човека. Така че всеки един от нас трябва да намери човека в себе си. Или другия вариант е, понякога трябва да оставаме сами и да обмисляме действията и постъпките си, за да можем да се коригираме и да продължим напред по по-добър начин. И разбира се, във връзка с тази карта веднага излиза осмица чаши, която ни дава възможност да вървим напред. Осмицата чаши казва: оставете миналото, оставете горчилката. Общо взето целта и задачата на тази карта е да ни накара да се отървем от лошите си мисли, от нисковибрационните си емоции, като гняв, яд, злоба. Нека останат зад нас и да продължим напред на чисто, защото пред нас стоят едни други емоции. Те могат да бъдат много по-прекрасни и могат да ни изведат на едно съвсем друго ниво на живота. Така че, хора, Вселената изисква от нас да живеем на малко по-висока вибрация. Съобразете се с това и направете живота си щастлив. В края на краищата всеки сам е господар на емоциите си и всеки сам може да реши дали да живее в гняв или да живее в щастие. Пожелавам щастието, разбира се. Още една карта, която се появява като послание от Вселената. Деветка жезли. И така, наистина е необходимо да работим. Всеки човек трябва да работи за своите материални блага, но също така и за своите духовни блага. Деветката жезли обаче е неподвижна карта. Тя изисква преоценка на действията. Така че, хора, огледайте се. Може да работите за лудо. По-добре е да работите за материални блага и за духовни блага. Ако не можете да работите за духовни и за материални блага, значи да работите за лудо. Огледайте каква е целта на задачата. Така че преосмислете и служебните си задължения. Ако тъпчете на едно място и не се развивате, трябва да направите нещо, за да тръгнете напред. Дали ще смените работата, или ще смените позицията, или ще смените гледната точка за работата ви, няма значение. Важното е да преосмислите ситуацията и да намерите най-добрия път за себе си. Следващата карта, която идва от Вселената, тя е свързана с мислите ни. Не с интелекта ни, с нашите мисли. Внимавайте какво мислите. Това, което мислите днес, ще има възможност да се реализира всеки ден в рамките на следващите 3 месеца. Така че внимавайте с мислите си. Мислете хубави неща, за да може при вас да идват хубави неща. Така че картите са много ясни. Трябва да мислим прекрасно. И още една карта. Рицар жезли. Рицар мечове. Рицарът меч казва: време да действате. До сега може да сте били отдадени на мисли, може да сте мислили кое как да направите, но е време за действие, защото рицарият меч е този, който гледа в бъдещето. Тоест, време плановете ви за работа да са свързани
с бъдещето и по какъв начин ще се справяте занапред с това. Защото ако вие зациклите в една позиция, след известно време може да се почувствате измамени, може да почувствате, че не сте свършили правилно нещата, може да разберете, че пътят, който сте поели, не е бил правилния. А идеята е сега, в този момент, това, което започнем да правим, то да бъде в услуга в нашето бъдеще. Защото в края на тунела все пак винаги има светлина. Затова много е важно, когато сме насочени на първо място, да не стоят точно материалните неща. Материалните неща идват тогава, когато действията ни са добре обмислени, когато са съобразени с нуждите и на хората около нас. Защото ако ние работим за благото на себе си и на другите около нас, в един прекрасен момент насреща ни ще дойде Божественият съд, висшата справедливост и тя ще ни отреди по заслуги. На някои хора може да отреди истинско голямо щастие. Наистина ви го пожелавам от сърце. И това щастие вие ще го почувствате като истински голяма победа в живота си. Пожелавам приятно и успешно на всички, които гледаха това видео. Нека успехът ви сполети наистина. Оберете плодовете му до край. Който харесва видеото, моля за един лайк. Ако не го харесвате, просто отминете. Все пак енергийната обмяна не е за всеки. Приятно и успешно прекарване и не забравяйте. Гаданието беше съвсем общо, но то ще се проиграе само за тези, които са гледали видеото. Весело прекарване на август месец, защото остана още малко от лятото и нека бъде прекрасно за всички.